В днешно време ние младежите имаме изключително голям проблем да се интегрираме в бизнеса и професионалното ни развитие. От друга страна, над 2/3 от компаниите, които се търсят младежи, имат затруднения в намирането на подходящи такива. И точно тук идваме ние. LinkSkill. Връзката между младежи и компании, като осигуряваме централизираност, проактивност, уникална оценка и работа в реално време. А защо сега? В момента има голяма демографска криза, разпокъсаност и децентрализация от двете страни. Също така имаме по-голям достъп до изкуствен интелект, който ни позволява да направим възможна ефективна система. И най-важното, Brain++ са факт. Чрез тяхната помощ ние ще успеем да се реализираме, понеже ние сме стартъпи, на които те могат да бъдат партньор, с които да се реализираме. Как ще влезе на пазар? От 94 000 компании, които са нашата таргет група, тези, които се нуждаят от младежи, около 3000 прогнозираме, че през първата година ще успеем да наемем с помощта на Brain++ и на Cluster. А това всичко става възможно чрез Linky AI, човекът по средата и връзката между компании и младежи. Нашата бизнес схема всъщност е доста лесна. Целевата ни група са ученици и студенти от едната страна и бизнеси с дефицит на млади кадри от другата страна. Ключовите ни партньори, очаквани ключови партньори са Brain++ и ИКТ Клъстер Варна, а чистите приходи в умерено добрия случай на месец могат да са до 17 000 евро. Ние сме разработили 4 плана за компаниите. Startup, Growth, Business и Enterprise. Като Enterprise позволява пълна персонализация на услугите. Ние не сме Facebook с вратовръзка. Ние не сме JobsBG за деца. Ние комбинираме най-новите AI технологии за максимално ефективна работа, за максимално ефективен работен процес и се стараем да развием младежта колкото можем по-добре. А кои сме ние? Симеон Събев, моят колега е разработчика на проекта, аз съм Максим Акимов и се занимавам с бранд дизайн. Brain++ се занимавам с развитието на младежта в България. И ние по техния пример се стараем да помогнем на този процес. Но за тази цел и на нас ни трябва подкрепа. В частност, разбира се, развитие в медиите и техническо развитие с Discover++, както и консултации от Insight, защото те са най-добрите изследователи в България. Вече на платформа можете да намерите по линка, който виждате сега тук. Благодарим и очакваме вашите въпроси. Преди да преминем, само ще ви да сменим на нашия сайт. Интересно. Това, което искам да разбера малко повече, как конкретно смятате да го направите това нещо? Къде ще се получи базата данни, къде ще получите критичната маса? В момента едно от най-важните неща, които трябва да направим, е да достигнем от двете страни. Гимназия, университети с ученици, като вече имаме одобрението на нашата гимназия, и в частност, може би от университети като Икономически университет или други гимназии. От другата страна, вече сме говорили с някакви компании като Income 98 и разбира се и с ИКТ Клъстер, където ще успеем няколко компании да интегрираме вече вътре в нашата система и в реална среда да видим до каква степен работи в момента. Като тук, това го пуснах малко по-рано, има български, има английски. Нашия изкуствен интелект спрямо Confidence Score, който се направил по-рано, отново чрез него, ми дава възможно най-подходяща стажантска работа или работа на заплата спрямо това какви фирми в момента има в нашето приложение. Също така се надяваме на подкрепа, както вече казахме, за да може да се интегрираме. Колкото повече хора влязат, толкова по-голям растеж имаме ние и толкова по-ефективна платформа имате вие. Какви според вас са критичните елементи в този бизнес? Извинявам. Къде са проблемните точки? Проблемните точки са в това да видим първо, след като интегрираме в двете страни, каква ще е обратната връзка, как трябва да адаптираме нашето приложение за възможно най-добро потребителско изживяване и също така в употребата от ученици и компании, дали ще използват по правилния начин.
От журито нямате право на повече.